Здравейте! Аз съм доктор Татяна Матева от град Русе, общо практикуващ лекар. И тази вечер моята задача е да ви запозная с темата защо трябва да си водим самички ние имунизационен календар. Това от една страна е лесна задача, защото в България съществува един имунизационен календар, който е утвърден от държавата и който е задължителен за приложение за всички български граждани. Той е приравнен към имунизационните календари на държавите в Европейския съюз. Ваксините, които прилагаме в България, са също тези, които се прилагат в Европа, качествени ваксини, добри ваксини. От друга страна, това е една трудна задача, защото в последните две години се появи един недостиг на ваксини, който затрудни спазването на календара от страна на лекарите, спазването на интервали, прилагането на съответната ваксина в съответния времеви интервал. От друга страна, спазването на имунизационните календари е затруднено, да се каже в кавички, малко и от множеството антиваксинални течения, които карат родителите да се замислят дали да сложат ваксина, дали да така, предизвикват едно колебание в родителите относно тяхното поведение по отношение на имунизациите на децата им. Сами ще попитате вече, защо трябва да си водим ние пък самички имунизационен календар. Нали за това, като започнем от малкото дете, нали за това сме избрали личен лекар за детето си, чиято задача е именно да следи това. Ако се казва кой за каквото учил. Да, това е така. Ако стоим непрекъснато и само при един и същи семейен лекар на детето или на възрастния от години наред. Но в съвременното общество, което е първо много мобилно, се налага сами също ние да носим отговорност за това какви ваксини са направени на децата ни. Най-малкото което е да изискваме съответната информация от лекаря какво и как е направено на детето. Защо? Защото най-елементарното, първо започваме с пътуванията из страната. Много често, отивайки в лятна отпуска или за месец-два на гости при роднини в друго населено място, далеч от нашия личен лекар, може да се случи някакво непредвидено събитие, което да изиска информация за имунното състояние на детето или възрастния. И ако попаднете при лекар, общопрактикуващ или педиатър, който е запознат в подробност с имунизационния календар за държавата, и му кажете, ние с нашото 6-месечно бебе всичко сме свършили до тук, това е най-перфектният вариант, който може да ви се случи. Но ако попаднете в спешно отделение, в хирургичен кабинет, в кабинет на колега, който не работи активно с имунизационния календар и той не знае със сигурност в кой момент каква ваксина трябва да бъде сложена, за него тези думички с нашето дете всичко е окей, най-меко казано нищо не значат. А и е редно в такива моменти, когато се колебаем дали да се постави ваксина по спешност, например при ухапване от куче ваксина за тетаност и така нататък, редно е колегата да има съответна писмена информация какво и кога последно е направено на това дете. Най-малкото, което трябва да се спазват и съответни дозови интервали, да не стане преди 3 седмици, те му сложиха една ваксина, ама каква беше, защо беше. Това са наистина по-редки случаи, но все пак, пътувайки в България, това е нещо, което налага да поддържаме имунизационен календар и ние самите да си водим такъв. Освен това, както казах в началото, имунизационният календар би било чудесно, ако ни го води само един и същи лекар. Но предвид мобилността, сменяме място на живеене, отиваме за година, две в друго населено място с цялото семейство. Там, записвайки се при новия семейен лекар, също трябва да предоставим информация за това какво и как, кога е направено на нашето дете. За съжаление, информационната база данни на Здравна каса не позволява новия личен лекар автоматично веднага да влезе в досието на пациента и да провери какви ваксини са направени. Трябва чрез новите ПИК-кодове пациента сам да даде тази информация на лекаря си. Така че също воденето на един такъв имунизационен календар паралелно с това, което води вашия настоящ личен лекар, също е една добра алтернатива за предаване на информация от един лекар на друг лекар. Пътувайки в чужбина, това също е важен момент, имунизационното състояние на детето или на възрастния индивид. Така не, че българският календар е приравнен към имунизационните календари в Европа, но винаги има малки разлики в прилагането на една или друга ваксина, в сроковете на приложение, така че е редно също да се изиска първо официален документ от съответната РЗИ инспекция за ваксините, направени на съответния гражданин, било дете или възрастен, както и да носите с вас все пак допълнителен имунизационен паспорт, в който най-вероятно ще са отразени серията на направената ваксина, кога точно е направена, както ще ви го даде това информацията от РЗИ. Вече трябва на място да се прецени
в зависимост от престоя в другата държава, дали имунизацията ще продължи по реда на по имунизационния календар на съответната държава или ще се придържате към имунизационния календар на Република България, ако престоя ще е кратък и предстои отново връщане в България. Това са най-честите причини, които биха мотивирали вас да поддържате и вие паралелно с вашия личен лекар или да изискате при пътуване, при смяна на адрес, местожителство и така нататък, той да ви предостави една актуална информация за това какви ваксини са направени на вашето дете. Съвсем накратичко ще си позволя да ви припомня какви са задължителните ваксини в Република България. В родилния дом на вашето бебе ще бъде поставена ваксина за хепатит Б и ще му бъде поставена ваксина за туберкулоза. По новия имунизационен календар вече от 2-месечна възраст започва приложението на 6-валентна ваксина, която съдържа в себе си съставки на срещу хепатит Б, дифтерия, тетанус, коклюш, детски паралич и хемофилус инфлуенце. Паралелно с тази 6-валентна ваксина ще бъде поставена и ваксина срещу пневмококи. Приемите на 6-валентната ваксина и на пневмококовата ваксина са 3 в планов порядък през минимален интервал 30 дни, 30 до 60 дни обичайния интервал за приложение на 3 поредни дози, като интервала, разбира се, може да бъде увеличен, ако вашето дете се е случило да е заболяло, с което да наложи отлагане на ваксината по медицински показания. На 7-месечна възраст на вашето бебе трябва да бъде проверен белег от направена ваксина БЦЖ на рамото. След това следва една продължителна почивка до навършване на 1-годишна възраст, когато се прави реимунизация срещу пневмококова ваксина. Следващата ваксина, която следва да се направи, е на 13-месечна възраст, ваксината срещу морбили, паротит и рубеола. И третата ваксина в възрастта между 1 и 2 години, това е реимунизацията, отново този път вече ще бъде 5-валентна, т.е. реимунизация с хепатит Б не се прави. Ваксина, която съдържа дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит, хемофилус инфлуенце. Тази реимунизация се прави в срок не по-малък от 1 година след третия прием на 6-валентната ваксина, която е направена в ранна кармаческа възраст. На 6-годишна възраст на вашето дете трябва да бъде направена вече 4-валентна ваксина срещу дифтерия, тетанус, коклюш и полиомиелит. Съответно, в първи клас на 7-годишна възраст се прави отново проба манту, за да се провери устойчивостта и стабилността на имунитета на вашето дете срещу туберкулоза. При негативна проба манту на детето следва да бъде направено в планов порядък отново ваксина срещу туберкулоза. Следваща проба манту се прави в 5 клас на 11-годишна възраст и отново реда е същия. При отрицателна проба манту детето се БЦЖ-ра, т.е. прави се наново ваксина БЦЖ. На 12-годишна възраст се правят реимунизации отново на ваксините, направени в детска възраст. Това са задължителни реимунизации срещу тетанус и дифтерия и реимунизация срещу морбили, паротит, рубеола. От няколко години в държавата работим по програма за превенция на рака на маточната шийка, по която програма от 5 години насам, на момичетата на 12-годишна възраст, а от тази година и на навършилите 13 години в момента, се поставя ваксина за рак на маточната шийка. Тези, които са започнали миналата 2014 година вакцинационния курс, следва да направят 3 приема на ваксината, а започналите тази година вакцинационен курс, следва да направят 2 приема на ваксината срещу рак на маточната шийка, срещу папиломавирус ваксината всъщност. Ваксината, отново казваме, препоръчителна, т.е. всеки родител, който желая да постави на своята девойка тази ваксина, може да заяви това желание при семейния си лекар и съответно да получи безплатно ваксината от държавата. На 17-годишна възраст се прави следваща реимунизация отново срещу тетанус и дифтерия и след това вече периодично реимунизация срещу тетанус и дифтерия се правят съответно на 25, 35, 45, 55, 65, 75 годишна възраст. Това в най-общи линии са ваксините, които следва вие да имате. Това са ваксините, които ги има в цяла Европа като задължителни в имунизационния
календар на всяка държава. В някои държави има допълнително менингококова ваксина. В някои има ваксина срещу варицела. То вече трябва допълнително да се уточни за съответната държава какви изисквания има по отношение на имунизационния календар. Отново ще се позволя да припомня защо трябва да проследяваме и ние и да се водим ние самички имунизационен календар на нашето дете. Именно заради мобилността на гражданите, заради възможната смяна на семейни лекари, заради възможното случване на неблагоприятно събитие, което да изиска от нас една актуална информация относно това какво и как е направено на детето през последните няколко месеца или докъде е завършено имунното състояние. Това не е някаква трудна, непосилна задача. Повечето бебета още в родилно получават към пакетчето си с рекламни материали и едно картонче с имунизационен паспорт, който всяка майка, ходейки на детска консултация, след направенето на ваксината, би могла да помоли нейния личен лекар просто да впише датата на поставената ваксина и това паспортчето пътува заедно с личните документи на детето, когато се наложи пътуване на семейството. Аз смятам, че тази задача не е толкова трудна, не е толкова непосилна. Напротив, би дала на вас и на вашите близки една сигурност, когато пътувате, когато се налага смяна на семейния лекар, да сте информирани, да сте убедени, че всичко с имунизационния статус на вашето дете е в рамките на предвидения имунизационен календар. Аз ви благодаря за вниманието тази вечер. Не се притеснявайте да задавате своите въпроси, както към тази тема, така и към останалите колеги, лектори в онлайн училището на Дечко.бг. Благодаря ви и приятна вечер!